Драги мои, за денес се отлича да ви запознавам с невероятната любов на Али и Ноа в романа Notebook. Приказната започнава с Ноа, 80 годишен стар мъж, читайчи на една жена в старички дом. Той и я кажува следнава приказна. Ноа се връча от Втората светска война в неговият град, Нов Берн, се Северна Каролина. Той завършува с реновиране на една стара куча. После смъртта на татко му, в междувреме, Али, гостогледува във вестник и отлучва да го посети. Тие повторно се сречаваат. После 14 години раздълба от дневната кратка летна романса, кога незиното семейство го посетило градот. Гледайчи се един со друг, ги поплавуваат мемориите и моментите поминати един со друг. Тие вечераат и разговараат за нивните животи и за минатото. Али дознава за писмата, кои ги прачал Ноа, но дознава и дека Майки ги криела. Следният ден, Ноа я носи Али на кану возени, от кое Али се въодушевило. Връчаеш се назад, ги пресретнала бура и завършуваат мокри. Кога стигна в кучета на Ноа, тие сватили дека се още се сакаат и разменяли неколко бакнежи. Удрената се появува Лон, свършеникът на Али. Та е скършена, но трябва да се отлучи. Али го сака Ноа, но не сака да го повреди Лон. Тогаш Ноа в старечкият дом я прашува Али, коя го загубила памтението, кой го отбрала таа. Тогаш Али се сечева и му признава на Ноа дека го сака. На моментот подосна тая во паника и не го препознава. На денот на нейната 49 годишнина, Ноа се врача кај Али, која конечно се сетила кој е той.